Всеки клас си има герой. Нашият изглеждаше ето така. Въоръжен с търпение, смелост и понякога силен глас, опитомител на хаоса, вдъхновител на мечтите, учител, приятел, наставник, човекът, който винаги вярваше в нас. Но най-важното – нашият човек. Влиза в час походка на цар, но не с корона, а с анцук и чар. Учите му съветят. Какво ще правим днес? А ние се спотайваме. Май ще е стрес. Но изненада, не вика, не гони, само с усмивка ни прави шампиони. Винаги с тон благ и мек, дори да закъснеем, случва се човек. Във всеки от нас топлина съзря, дори когато сме пълна беля. Виждаше в нас не само деца, а бъдещи хора с силни сърца. Днес му казваме класен поклон. Бяхте наш треньор, но и наш шампион. Не си казваме с Богом, а до скоро виждане, ще се срещнем отново. А сега въпрос към публиката. Никой не ги пита, а те да си кажат. Класният беше супергерой, каква ще да бъде неговата суперсила? Значи той човек идва винаги в най-неподходящия момент. Значи трябва да бъде някой деца телепортира. Неговата суперсила ще бъде телепортация. Всеки път, когато говорим или нещо за него, или правим някаква простия, или изобщо, когато не трябва да е там, той винаги се появява. Такъв мисля, че трябва и той. Имаш ли момент, в който класният ти е помогнал в трудна ситуация? Да, много пъти ми побил гърба, измъкваме от наказания и затова толкова много, може би го обичам, може би не, но е много мой човек. Коя българска поговорка най-много ще отива на класния? Блага дума, железни врата отваря. Според мен едно от най-добрите описания на господина е благ и той винаги се старае да говори с нас по правилният начин и винаги с добрия тон. За какво си най-благодарен на класния? На класния съм най-благодарен за търпението, с което винаги подхожда към нас, за това, че се опита да се съобразява с всички и да ни сплотява като клас, въпреки че ние се караме доста често помежду си. Какво те е научил, което ще ти бъде полезно в бъдеще? Класа за толкова години много уроци сте ми дали, някои много полезни, някои доста безполезни, но от вас ще запомня това да имам повече търпение с глупавите хора, особено с някои учители. Лъжа! Как би описала класния ръководител с 3 думи? Само за Триша ми е доста по-трудно, обаче мъдър, отговорен и дисциплиниран. Коя е най-типичната му реплика, която винаги ще помниш? Заключвам! Излиза! Топките не са потата! Ако класният беше герой от филм, кой ще да бъде? Ако беше герой от филм, ще да е Робин Худ. Ако трябваше класния да получи Оскар от теб за нещо, за какво щеше да бъде то? На класния бих му дала Оскар за най-приказлив човек. Значи този човек почне ли да говори, не ме мъкни! Само седя и го слушам, искам да се тръгна, той не ме оставя. Си винаги има какво да ми каже. Не знам как го прави, че класен, ама Евала, честно, получавайте Оскар от мен. Какъв съвет би дал на бъдещите ученици на нашия класен? Така. Всички бъдещи ученици на класния, да го слушате, да не му се качвате по нервичките, да не ритате волейболните топки, да сте с униформи. Достатъчно са му побелили косите от нас. Какво би искала да пожелаеш на нашия класен ръководител? Най-важното да бъде здрав, щастлив, още много енергия и да продължава да бъде светлината, която ни води и силата, която ни подкрепя. Ако след години срещнеш класния, какво би го попитала? Би го попитала дали е имал по-готин клас от нашия. Какво щеш да направи класния, ако спечели 1 милион лева? Щеш да си наеме данъчен консултант, да остави парите в банката и да отиде на Малдивите да ги види да потънат. Коя е най-смешната реплика, която класния ни е казвал? Който може, може, който не може, може колкото може. Какво би направил класния, ако си размените за един ден местата? Ще направи много отсъствия, за да видя аз на него какво му е било като класен ръководител. Просто ще си фани партакещи и ще се тръгне без да ми даде бележка, без да ми се обади. Да знам, ще прави същите джалами като моите, сигурно. Какво би искала класния да запомни за винаги от нашия клас? По случайно се бяхме събрали толкова много различни характери, които между другото само той успя да ги обедини по някакъв начин. Искам с това да не запомня, че ние бяхме един много шарен клас и единственото нещо, което ни сплотяваше, беше наистина той.
bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Какво беше първото ти впечатление от него? Първото ми впечатление беше, че е някаква странна порода между Ненчо Балабанов и Рачков. Какво ще се случи, ако класния беше наш съученик вместо учител? Според мен класния ще бъде 1:1 като Самвер. Защо? Това значи, че кълпазани. Какво мислиш, че прави класния ръководител, когато няма часове? Ако трябва да мислим реалистично, най-вероятно си пи кафенцето на Джоя, както всички знаем. Не е реалистично, понеже постоянно ни следи и гледа къде сме и какво правим, най-вероятно стои и нагледа да направим някоя простотия отново. Ако имаше филм за нашия клас, как щеше да се казва и каква роля щеше да има класния? Мисля, че най-добре се описваме като гофрените, а класния ще има ролята на вожд, нашия вожд. Той ще ни води към правия път, а ние няма да слушаме. Ако класния участваше в Survivor, как щеше да се справи? Щеше да излезе като победител. Кой ти е любимия спомен с класния? Когато бяхме на екскурзия в Виена и бяхме пред една сладкарница и госпожа Великова ни обясняваше някакви неща и в края на своето изказване тя каза: "Яворе, хайде за шницелето." Хелин, ако класния беше животно, какво животно щеш да е той? Неоспорно класния ще бъде един тигър. Кое е най-смешното оправдание, което някога си използвала пред него? Едно от оправданията, които сме използвали с магито, беше, че ходихме да яде шкембе чорба на Джоя. И класния не повярва и ни написа 2 неизвинени отсъствия и още стоят. И да, още не вярва, обаче аз имам клипчета класен. Аре, Стълбов! Бягайте, защото Алекс идва! Няма да идва. Алекс, къде е карал? В коя фирма? Глово. Така, драги зрители, доказано е, че повечето шофьори на Николов не стават. Има евентуално тук изключение, ето за едното изключение. Значи, той човек в най-неподходящия момент всеки път идва. Значи трябва да бъде човек, дето се телепортира. Ама няма да бъде тук. Сега, дайте от начало. Как се правиш уни с самолетите? Никой измисли това тъпото място. Саш, Джимале! Аре! Това вляза в знак. Боля му Този неприличен език! Как ни дай срам! така да държиш. брат си едно прави. Кажи малко автобиография за себе си. Я кажи малко за себе си. Кой си ти? Де, ако ще почна да се дъгавиш, ти ще хванеш те и нещо друго с ветерация, казвам ти. Вау! Какво тяло? Като някой гръцки батне. Мяу!